Интроверт ли сте или екстроверт? Или може би някъде по средата? Сигурно сте чували тези понятия, но знаете ли вие какви сте? Дали сте тих и задълбочен, или пък енергичен и общителен? А може би и двете. Аз съм Веселина и днес ще се опитаме заедно да намерим отговора. В това видео ще разгледаме какво означава да си интроверт, екстроверт или така наречения амбиверт. Ще обясня основните характеристики на всеки тип личност, след което ще ви задам няколко въпроса, чието отговори ще ви дадат яснота вие от кой тип сте. Ако искате да научите повече за себе си, останете с мен до края на това видео. Нека да започваме. Преди да навлезем в подробностите около интровертността и екстровертността, сигурно си задавате въпроса: а защо изобщо е важно да знам от кой тип съм? Ето някои основни причини. Това знание ще ви помогне да разберете по-добре себе си, своите нужди и какво ви прави щастливи. Ще разберете защо понякога се чувствате енергични, а друг път изтощени. Ще подобрите комуникацията и взаимоотношенията си с другите. Ще разбирате по-добре своите предпочитания, както и тези на хората около вас. Ще можете да оптимизирате живота си така, че да отговаря в максимална степен на вашия тип личност. Това дори може да ви помогне да изберете професионален път, който е по-подходящ за вас. А сега нека да разгледаме основните характеристики на всеки тип личност. Нека започнем с интроверта. Интровертите са тихи, сдържани, премислят внимателно действията си, предпочитат разговорите на четири очи и имат малко близки приятели. Интровертът е съсредоточен главно върху вътрешния си свят. Той обича уединението, наслаждава се на собствената си компания, самоанализира се и предпочита да е в тиха среда. Той има нужда да бъде в своята зона на комфорт. Изтощава се, когато трябва да общува и да бъде сред други хора. Интровертът се зарежда с енергия, когато прекарва време сам. Той е човек, който предпочита дейности като четене, писане и други подобни, които му помагат да научи повече за себе си. Интровертите може да предпочитат да се концентрират върху една дейност, да анализират внимателно ситуациите и да мислят повече преди да говорят, защото това им дава време да обработят информацията, преди да участват в разговора. Интровертите преживяват по-малко и разсъждават повече. Екстровертът от своя страна е общителен, приказлив и самоуверен. Той се стреми да поддържа много и интензивни социални контакти. Той има много приятели, предпочита шумните компании, в които е център на вниманието. Екстровертът е насочен към външния свят. Той се зарежда с енергия, когато е сред други хора. Екстровертите процъфтяват в динамична среда, обичат груповите дейности, ориентирани са към действие и често са доста приключенски настроени. Те са склонни да преживяват повече и да разсъждават по-малко. Съществува погрешното разбиране, че интроверта е срамежлив и асоциален човек. Но това не е съвсем така. Интроверта не е непременно срамежлив. Въпреки че изглежда така, просто той черпи енергия от вътрешния си свят на мисли и идеи. Срамежливият човек се притеснява от социални взаимодействия, независимо дали той е интроверт или екстроверт. Срамежливият интроверт се притеснява да общува с други хора, докато срамежливият екстроверт обича да среща нови хора, но се притеснява да говори с тях. Смята се, че никой не е 100% интроверт или 100% екстроверт, а носим и двете черти, но сме склонни да клоним повече или към едната, или към другата страна. Ако и двете характеристики са еднакво налични при нас, тогава ние сме амбиверти. Те са хамелеоните, тъй като притежават качества както на интроверта, така и на екстроверта. Понякога черпят енергия от социалните контакти, а друг път имат нужда от уединение, за да презаредят. Те се наслаждават както на стимулираща, така и на нестимулираща среда, докато интровертите и екстровертите имат по-силна склонност към един тип среда. Амбивертите са адаптивни и могат да променят подхода си в зависимост от ситуацията
или хората, с които са. Те могат да бъдат доста интровертни и резервирани около непознати, но ще бъдат по-енергични и екстровертни около близки приятели и семейство. И така, разгледахме трите типа личности – интроверти, екстроверти и амбиверти. Трябва да се каже, че не съществува по-добър или по-лош тип. Просто всеки тип има различни начини за взаимодействие със света, основани на неговите индивидуални предпочитания и зони на комфорт. И трите типа имат своите уникални характеристики. Ако все още се колебаете вие от кой тип сте, ето няколко въпроса, които ще ви помогнат да определите своя тип личност. Помислете върху следните въпроси. Коя е вашата идеална среда? А. Предпочитате да оставате сами и често се чувствате преуморени, когато сте сред много хора. Б. Чувствате се заредени, когато ходите на нови места и се срещате с непознати хора. Ако изберете категорично отговора, то значи вие сте интроверт. А ако се идентифицирате с Б, значи сте екстроверт. Какъв е вашият стил на мислене и общуване? А. Често мислите преди да говорите. Б. Мислите докато говорите. Ако изберете уверено вариант А, тогава се определяте като интроверт. Но ако вашия отговор е Б, то вие сте екстроверт. Какво е вашето ниво на решителност? А. Обикновено се чувствате уверени в това, от което се нуждаете. Б. Често се колебаете, чудейки се дали да излезете с приятели или да си останете вкъщи. Ако изберете отговора, то вие сте или интроверт, или екстроверт. Ако вашия отговор е Б, то вие сте амбиверт. Интровертите и екстровертите имат силно разбиране за това, от какво се нуждаят. Докато интровертите често жадуват за уединение или малко време насаме с близки хора, екстровертите обичат разнообразието и правят множество планове за срещи с различни хора. Амбивертите обаче често изпитват объркване, тъй като те могат да бъдат едновременно и интроверти, и екстроверти. Затова понякога те не знаят точно какво ще ги зареди с енергия. Амбивертите трябва да се научат да казват не, защото прекаленото ангажиране с планове може лесно да ги преумори, когато те имат нужда от време сами. Имайте предвид, че това са само насочващи въпроси. Ние сме уникални и личността ни не може да бъде подредена в категории. Може да откриете, че в някои ситуации сте по-интровертни, а в други по-екстровертни. И това е напълно нормално. И така, вече разбрахте кой тип личност сте и какви са вашите основни характеристики, но това знание би било безполезно, ако не го използвате, за да подобрите живота си. Ето някои идеи как да се възползвате максимално от своя тип. На първо място, приемете себе си. Независимо дали сте интроверт или екстроверт, всеки тип има своите предимства. Съсредоточете се върху силните си страни и ги използвайте максимално. На второ място, адаптирайте живота си така, че да отговаря на естествения ви ритъм. Интровертите, планирайте повече време за уединение. Екстровертите, включете повече динамични дейности и социални контакти. На трето място, подобрете уменията си в по-слабите области. Интровертите могат да се учат да изразяват по-свободно мнението си. Екстровертите да слушат и анализират по-задълбочено преди да говорят. И за да е още по-полезно за вас, създадох една таблица, която обобщава основните характеристики на трите типа личности. Ето я и нея. Ще се радвам да ми споделите долу в коментарите дали вие сте сдържан интроверт, общителен екстроверт или адаптивен амбиверт. Надявам се, че това видео ви е помогнало да разберете по-добре не само какви сте вие, но и да цените разнообразието в характерите на хората около вас. Не забравяйте, че всяка личност е уникална и прекрасна по свой собствен начин. Важното е да приемете и да цените себе си такива, каквито сте.
Разбирането за вашия доминиращ тип личност може само да ви помогне да се насочите към среда, взаимоотношения и кариера, които отговарят на вашата същност. Ако това видео ви е харесало, подкрепете го с един палец нагоре. Ако искате заедно с мен да изследвате и опознавате себе си и другите, абонирайте се за канала ми и не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!